виждал съм някой го правя с коше за буклук. Ако оцеля, обичаме. Ако не, не ме обича. Така ми се иска. Да реша всичко с хазарт. Но не може щастието да зависи от едно точно попадение между чифт женски гърди. Въпреки, че за много хора щастието се оказва точно там. Аз виждам отвъд очевидното. Наблюдавам ги от години. Това е класът за объркани хора. Всички те чакат празника. Чакат нещо да им се случи. Чакат мен. Аз съм празник. Всички ме обичат. Искат ме, без да знаят кой са. Чакат да им реша проблемите, разчитат само на мен, случайният, твърде рядко на себе си. А това е класната Щерева. За трета поредна година водя тези класове. Празника идва при някои, идва при други не. Тази година страшно се съмнявам, защото хората нещо... Не знам. До миналата година класната беше очарователна. Дори и по-красива. Беше някак си. Но напоследък нещо се развали. Изгуби себе си. Откакто се влюби в тоя... Александър. Аз съм Александър. Първи номер. Винаги съм бил първи. Аз съм... най-добрия. Роден победител. Има някакви да разправят, че съм бил агресивен. Да, бе. Да мрът, бе. Да мрът, всички е мрът. Веднъж отивам в класната и си останах. Аз и сега си хода. Хода си и до днеска. Тя даже разправя, че съм бил като танковете през там 68 година в Прага и нахлул съм и съм превзел. Там! Си разправя какво иска, бе. Обичаме аз класната. Е, няма се ожена за нея. Той ме е по-млади от нея сега. Сега, какво говоря? Сега то... малко е сложна работата. Има една елица на третия чин. Аз съм Елица, номер 6. Казва, че съм егоист. Някой казва, че съм тъпа, обаче други смятат, че в това ми е чара. А класната, като ме видя, ми вика здравей красота. Като порасна, ще стана като класната. Въпреки, че за какво ми е? Тя май не е щастлива. Аз съм съвършения лъжец, на всички обещавам празник и изобщо... Никой друг не може да направи за вас това, което аз мога да ви обещая. Аз я обичам. Знам, че точно аз съм нейният празник. Но тя не знае. Сега, понеже не може да се справи с тях, ще ги пусне в междучасие, ще дойде,
ще каже. Здравейте, господин директор. Почва си тая година с чакането. О, щерева. Аз ще й предложа цигара. Цигарка? Защото знам какво и си иска. Тя не си купува свои. На мен разшита. Тя не обича друг да й пали цигарата. Аз се забравям. А беше време, когато поемаше запалката от ръката ми по друг начин. Но сега е по-приятно да я поема от друга ръка. Класната си мисли, че аз съм директор на това заведение. Тя не може да ме разпознае. Тя е сляпа. Как е тази година, Щера? Нещо интересно? Ами, интересно. Като всяка година в началото е интересно, после се уморяваме от чакане. Ага. За да получиш празник, трябва да имаш сетивата, да го видиш. Да ги слагам ли на магнетофон? Слагай ги. Ти от първата редица. Аз съм Галя. Аз съм Дан. Близнецки сме. Аз съм влюбена в Освалдо от съдбата на бедната Мария. Аз съм Освалдо, актьор съм. Познавате ме, аз играя Антонио в съдбата на бедната Мария. Аз пък не се мъже заглеждам, аз обичам думите. Когато порасна, ще снимам в съпънени сериали. Аз пък ще стана доктор и ще лекувам хората с думи. Маркуджа, манджана, чекмедже, чишарка, потник. Не са ли това най-хубавите думи в нашия български език? Подхвани един чужденец с тия думи и той моментално ще предпочита японския. Дойдох в този клас, за да ми се случи нещо ново. Сега, когато се прибера в Мексико, ще трябва да подпиша договор за три живота, три гряха. Ще го снимаме 3 години. 383 серии. За тези 3 години ще се извъртят всички млади актриси. Поне 5 от тях ще се влюбят в мен. Аз няма да успея да им откажа, защото съм възпитан човек. Но тук в класа видях една снимка на Маргарет. Ще откажа ролята и ще намери Маргарет. Не искам мен да ме избират. Искам аз да избера. Маргарет ще ме хареса. Сигурен съм. Все пак, аз съм Освалдо Лопес. Не съм случайен човек. Здравейте. Аз съм Тамара. Тодор по паспорт. Певица съм. Strangers in the night. Two lonely people, strangers in the night. Exchanging glances. Много съм талантлива. А, имам нова перучка. Много е шик. Абе, въобще всички думи, които звучат на френски с три букви, са много готини. Шик, кич, кур. А, това не е на френски. И моите не е лесно, но се оправям. Ако ви кажа, че като ми предложат някой лев, не се чукам, ще ви излъжа. Събирам пари, няма как. Искам да си направя цици. Ма в Америка ще ги направя, там ще отида, защото там могат всичко да правят. Още на летището отиват и ти слагат цици. Ма кога ли ще започва да присаждат и мозък? Това е друга тема. В бар идват всякакви. Известни има. Повечето са целенасочено извратени. Сядат до мене, хващат ме за пакета, побарат го малко, поиграят си. И я, ти си бил педерас. А, къв педерас, бе? Аз съм жрица на любовта. И Кама Сутра е написана по мой действителен случай. Тук в класа има едно момче, което харесвам. Освалдо. Заговори го и то веднага избяга. Вече 3 часа в баня. Айде бе, мия тая латино пишка, идвай. Чудя се какво прави Тамара тук. Тя няма нужда от празник. Тя си го създава сама.
Тик-так, тик-так, no time. Аз съм Йоланта и не съм добре. Тук е много гадно. Виж тия хора, каква е тая класна. Разхождам и тук с капаните си комплекси. Само ми разправя да съм позитивна. Била съм магарето Йори. Аз това магаре не го знам. Било в някаква книга. Ще им чета книгите, да бе, да. Абе, глупости. Какво друго? Номера трябваше да си кажа, да. Номер 10. Това е. Аз съм Павла. Никой не ме обича. Що така? Празника, ако не дойде и тоя път, вече няма да го преживея. Още приятно влиза тая от меките. Ако не спре да вали до 10 минути, ще се кача да дебето и ще го шибна два шамара. Или поне да стях да го обърне. Няма зима тая година. Ставам топла след охлаждане. Ставам висока топка за ниски хора. Ставам на повече, изглеждам на по-малко. Ставам без да си лягам. Часам обратно, бе. Две години го влача един. А да дойде, а да остане. Влюбена съм, не ме отлъчвайте. Обещавам да бъда добра. Аз съм пълен провал. Пък съм беба си пич, що така? Вероятно, защото прекалявам всичко. Ще си свия още една. Само като се напуша съм щастлива. Е, редовно се прекалява в този клас. Аз съм Юляна, пиша стихове. От литературното списание ми ги върнаха. Били тривиални, казах. Да опитвам пак. Не е вярно. Искам празника да дойде и да ми публикуват стиховете. Чувствам се много наранена в случая. Сякаш някой забил нож в сърцето ми. Като една птица с пречупени крила. Белези от рани по гърба. Но ме е време да хванем юздите и да погледнем живота честно в очи. Попълни си лексикона, мила, и не ме занимавай с глупости. Аз съм Силвия на 37. Много ми е скучен живота. Търся любов, пък то няма къде да се търси. Е, имам някои особености в характера. Например, като харесам някой мъж и почвам да се държа, как да кажа, натрапчиво невъзпитано. Няма как да покажа, защото, нали, само когато има мъж се случва. Мама би казала, че това са малформации в характера на самотната жена. Дамек, стара мама. Милата ми майчица. Вече и на циганин би ме дала. Брат ми си е написал речта, която ще произнесе на сватбата ми, която ще почва с «О, благодетелю ти, който!» Вече 15 години чака да я изрече. В този клас съм, защото ако може така да срещна някой, обещавам, ще внимавам, но то няма време, нали, за кога да не внимавам. Лошото е обаче, че тук всички са пълни нещастници. Само малко се успокой и идвам. Аз съм Чадар. Тук съм без причина. Жената замина да снима, защото тя е артистка. И аз седа тук и си пия сам и си викам, чакай да взема да пия с компания. Аз проблеми нямам, нали? Само с жената, защото тя, нали, е артистка. И рядко се виждаме. Тя ходи по фестивали, репетиции. Тая година взе награда. Артистка на годината. Викам и до година, и футболист на годината. Аз не ходя и гледам представленията, защото, нали, там час и половина на тези тесни столове ми се изпотява газа и ми залепва за пантон. Просто не ми е приятно за това. Ми ходи, бе, човек. Контролирай. И така де, за празника ли трябваше нещо да кажа? Ами, какво да ви кажа?
празника, ми той да дойде празника, па ще видим тогава, нали? Аз нямам големи изисквания, само, нали, жена ми малко да се прибира от време на време в къщи и да се виждаме. Е, няма да мога, сори. Артистките са емоционални. Как се прибират актриси по домовете? Още не съм се научил. Следващия. Аз съм пожарникар Цецо от Бургас. Викат ми Ботев. Аз си ходя сей този портрет на Ботев. Редовно си ходя с него и затова така ми викат Ботев. Ми викат. Понякога този портрет го подменям с портрет на Левски, ама те пак ми викат Ботев. Тия от училището за без майки и бащи, сиропиталището, ама ние не се оплакваме, много сме си добре. Какво да ви кажа, аз... Ами... Не се оплакваме, всичко си имаме, имаме си шкаф, маса има, има и мивка. И една чайка си взех, Изабела се казва. Той е чайка. Тя седи на масата близо до котлончето. Аз имам едно котлонче, което сутрин си правя с него кафето, но ми е страх Изабела да не се опари на котлончето. Тогава я примествам от котлончето, за да бъде далече от котлончето, за да не се опари. И я слагам на леглото. Тя не може да лети. Обаче аз и така си я харесвам. Добре сме си. Аз искам да стана... Пожарникар. Пожарникар? И всички да ме търсят на телефон 160 да ме намерят. Добре. 160 казах! Пожарникар. Няма, няма. Обещаваш ти си. Радостина се казвам и не ми върви особено. Всички харесвах едно момче, но той харесваше Маргарет. Всички харесваха Маргарет. Тогава се зароди и моята омраза, защото моята коса беше тънка, рядка, къса и кестенява. А Маргарет беше перфектна. Това е дъщеря ми, Маргарет. Такива като нея трябва да ги убиват още в люлката, за да не печат на нас несъвършените. Много е красива. Омъжи се в Америка. Той и аз бях някога красива, ма. Помня как я направихме на един плаж с Филип. Филип и Филипа. Той отдавна си бега, да ема аз там на плажа, а пък цялата увъртяна в сребра, в гривни, в гердани, в обици, в всичко. И нещо започва да превалява и започвам да се моля да затрещи колкото се може по-силно. Нали? Романтика да има. Да се любим под дъжда. Да е по-романтично. Човек с 5 кг сребро по себе си иска да е романтично. Ми нали ще те удари гръм, бе, жена. Каква е тая романтика, бе? Ама, какво да правя? Така иска да е романтично. И след това той ме заряза и избяга с една рускиня. Аз съм Филипа, номер 21 в класа. Ео довън ази жива вахап климаса. Сори, получих връзка. Там също се провежда такъв курс. Това е Маргарет. Тя дори не е в курса. Тя е щастлива. Понякога щастието причинява големи беди на нещастието. Не мога да си представя, че съм плакала толкова много, когато ме напусна. Аз вечер разбрах, Александър не ме обича. Супер. Съжалявам. Няма. Надей.
заведе. Идеално. Идеално. Вече е непоправимо. Утре ще бъда уволнен. Хората ще говорят какво ли не. Дано всеки, който говори каквото си иска, поне знае какво иска. Празника също има своите нужди. Също е способен да обича. Когато обаче пренебрегват обичта му, той се разваля. Става непригоден за велики празнични събития. Бях тук, скъпа Щерева. Сори, че не ме разпознах.